Кажи сега, който е нещо първо. Представи го. Представи това нещо. Риба. Така, чакай сега, това е риба. На това свят гарал и така, на риба. Значи виж, то пише хел с едно Л. В смисъл, да. По-зле от ад. Майко, то чак гледай колко е надут. Мечка, това е мене това. Фетка, но фетка може да пусне. Чакай, се дразна, зале. Тогава да прецесна. Ще спестим от вечеря сега. Никой няма да е един вечер. Езе? Еле, то е... Това е по-бързо, аз мога да ще вече не става. Значи ли е половик шопска и ще се дърпа падат? Не знам, не ми се пресра. Сега ще направи... И ще тича ми. О, мириши! О! Мириши! Ти мириш на вкиснало зеле, брат. Да. Мириш сега го? Ай, просто е знам на една страна. Аз не усещам. Мацаш на сълча. Ай, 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 брат, ти отвърши. О, шет. А, брат, тя... Брат, бива ли мене да опръскаме майка му дева? Ау! Ще го едите ли бе? Ей, по-добре съм бях насрал. Я, чакай, чакай, отвори ли го е? Брат, това е. Купи май веднъж ядено. Брат, брат, той не знам на какво да го прилича да ми... Ще се узели. Брат, минало е тук какви са узели, бе, човек. Чакай. Аре, отворко! По-добре да пусти! По-добре да пусти, наистина! То това е деликатес, бе! Имало либидо вътре. Че искате ти да повръщаме тук пред кухнята на хората. Ама той е много веднъж ягава, и верно е, ти се готват в момента. Ти мога фана въобще месо. Я пробва, само си, само си оближи пръсти. Не бе, човек, не бе. Риба, бе. Риба. На кой? Да. Риба, колко ще тя? И то се отмириса вече малко. О, кука. Не, аз не мога почва от нищо. Аре, ай, дете ти малко е. Биричка искаш? Искаш да. Ми пак не мириш, бе. Бе? Мислях се озет, бе си. Няма да пръща. Е, гледай как мога пръскаме да го има. Няма да пръща. Абе, как мога пръскаме? Ама от началото... Ама ти е лично, ама ти е наистина не бутвала на лъка. Ааа... Как бе нещо си, бе? Той е ферментирал по липет пъти. А, мириш, мириш, така. Ааа... Ааа... Това не издържа. Ниво му хареса, сега се капне. Аз ще я прибера. Не, той издържа малко като повръщам. Да, мириш, ако тяло да обиждаш целя. Не мириш чак толкова сгадно. Оле, той е красивен. Аз съм най-здържия да мириш бичко. Бе, стига бе, брат. О, не бе. Не, че мириш, че гадно мириш, ама. Не чакай, ако да повръщаш. Боли, гей да следваш и тьо. Я дай ти на котито, бе. Дай ти го на котито. Да, бе, то котито ще върна. Не, човек, то ми е ядно на един. Ама гадна ли на хуй? Да, ми е брат. Да, бе, по. Давай! Има били цял клип тази? Да. Добре, ще ми го правиш. Пресваш, значи, к'ва ли ще правиш? Има говорение. Мати! Дръси величката! Черен, дръси величката! Не би го опитал ти си. Е, я, Силвестър, чой, ай, ай, ай. Това пробваш. Пресо, отивай да пиш. Ай, сега се размириса като фърми между другото. Ма то контейнера мириш с чедачен бе човек. Контейнера мириш по-добре.